кажете ни кога и какви са нагласите на кого ще връчите втория мандат, господин президент? Първо искам да призова народните представители да осмислят в дълбочина динамиката на политическите процеси в страната и да положат усилия всичките здравият разум да се върне в Народното събрание. Защото парламентът не може да излъчи устойчиво мнозинство само ако партиите са в състояние да идентифицират и да се обединят около националните интереси. В противен случай политическата криза ще ескалира. Аз, разбира се, отчитам динамиката в парламентарната математика през последните дни и необходимостта от време и от диалог. Но и очаквам новата втора по численост парламентарна група, тази на ППДБ, ясно да заяви дали ще остане зад своите декларации, че ще бъде опозиция в 50-то народно събрание или ще потърси подкрепа за състава на правителство. Затова, както виждате, не бързам и ще връча вторият мандат следващата седмица. Как оценявате случващото се в ДПС? Ще повлияе ли това на политическата обстановка и на втория мандат? Естествено, че влияе на политическата обстановка всяко нещо, което се случва в политическите партии. Но вие знаете, че многократно съм декларирал, че аз в кухнята на политическите партии не съм месен. И всяка политическа сила трябва да има свободата сама да решава своите вътрешни въпроси. Само че Ахмед Доган имаше доста притеснителни твърдения в своето писмо. Той говори за това, че прокуратурата е използвана за натиск, за заплахи. И отнемане на бизнеса. Това вече не е вътрешно проблем. Има съответни институции и органи. Това е на работата да проверяват всички тези събития. Благодаря.